Медитация за влюбените. Свещеният съюз на любовта и целостта. Затвори очи и поеми бавно въздух. Едно дълбоко вдишване сега. Усети как въздухът преминава през ноздрите ти, изпълва дробовете ти, разширява гърдите ти. Задръж дъха си за миг и дръж очите си затворени. И докато издишваш, освободи цялото напрежение, всяко бреме, всички стени около сърцето си. Позволи си да омекнеш, да се отвориш, да се довериш на този миг и на себе си изцяло, автентично. С всяко вдишване вдишваш любов. Представи си я, най-чистата истинска любов, без условия, без граници. С всяко издишване позволяваш на любовта да се разлее в цялото ти тяло и да достигне до всички клетки, всички молекули и атоми, до самата ти същностна есенция, защото там ще откриеш, че си изградена от същата по качество любов. Вдишваш любов и когато издишваш, си позволяваш приятно да потънеш по-дълбоко в топлината, в лекотата, в хармонията. Точно тук, където нищо не трябва да се променя и всичко започва да се разгръща. Има нещо прекрасно в начина, по който мозъкът ти те обича. Толкова много неща прави за теб, без дори да го молиш. Той регулира сърцето ти, улава всяко докосване, помни спомени, които съзнателно са забравени и тихо подрежда света така, че да можеш да се чувстваш като себе си. И сега, когато си тук не като място, а като състояние, нека просто се оставиш да бъдеш подкрепена от всичко, което не трябва да направиш точно сега. Може би забелязваш дишането си или може би не. Мозъкът ти знае как да премине от бета към алфа, как да забави вълните на бдителността и да ги превърне в съзерцание, в тета и делта, в спокойствие, в онази особена мекота, в която се разтварят ограничаващите вярвания и защити и започваш да изживяваш промяната на перспективата без усилие. Някои хора, когато започнат да се отпускат, чувстват как телата им приятно натежават и стават по-тежки. Други хора, когато започнат да се отпускат, чувстват как телата им приятно олекват, как стават по-леки. Някои чуват повече, а други просто влизат в тишината, между или зад думите. Ти не си длъжна да избираш. Тялото ти ще го направи вместо теб, защото тялото има своя великолепна мъдрост. Мозъкът има вградена функция да предвижда света. И сега мозъкът ти може да започне да предвижда спокойствие, подкрепа, себефокус, дълбоко, тихо съгласие със себе си. И когато нещо в теб започне да забавя темпото, ти можеш да чуеш вътрешния си глас с лекота, онзи, който просто знае. И също така можеш да чуваш приятно и с лекота интуицията си. И ако някъде дълбоко под думите има семе от бъдеще, което е готово да бъде посято, ти можеш просто да му позволиш да бъде, защото точно в този момент, когато спреш да изискваш да променяш себе си, започваш да се срещаш със себе си,
автентично, любящо, свобода от очакване, с просто присъствие. И това е входът към дълбокото невронно преплитане между ума и сърцето, духа и въображението, интуицията и логоса. И докато едната част от теб се плъзга по думите, друга може да се усмихне вътрешно на това, колко естествено е да се завръщаш у дома, в усещането, че си точно там, където си предназначена да бъдеш. Една прекрасна вътрешна усмивка. Сега си представи, просто си представи златна светлина, която се излъчва от център на гърдите ти. Топъл блясък, който с всяко вдишване се разширява. Става все по-ярко и по-ярко. Достига до всяка част от тялото ти, до всички мускули като релаксация, не само най-големите, но и средните и даже най-малките мускули в тялото. Златната светлина те изпълва с дълбоко мир, дълбоко знание и любов. Цялостно, изцяло умът и твоето тяло. В този момент знаеш или можеш да почувстваш и да изживееш, че твоето сърце от светлина и твоите ръце от светлина са едно. Сега, любовта, която носиш в себе си, тече без усилие към всичко, което докосваш. Разлива се и озарява ума и мислите ти, сърцето и душата, пътя и делата. Любовта лекува и чрез любовта ние се лекуваме. Представи си, че се намираш в една свещена вълшебна градина, окъпана в зелена и златна светлина. Въздухът е наситен със сладкото ухание на разцъфнали цветя и нежен бриз се движи сред дърветата, носейки шепота на любовта, на принадлежността, на истината. В центъра на градината се издига древна арка, изградена от преплетени клони, обсипани с рози и брашлян. Отвъд нея се намира голямо езеро с кристално чиста вода, отразяваща небето. Това е място за свещено единение. Място, където всички разделения се разтварят. Правиш крачка напред и можеш да забележиш две фигури, стоящи на брега на езерцето. Те са отражение един на друг. Огледални образи в съвършена хармония. Едната фигура е въплъщение на твоето божествено мъжко начало. Силно, закрилящо, стабилно. Другата е въплъщение на твоето божествено женско начало. Меко, възприемчиво, интуитивно и мъдро. Фигурите се обръщат към теб и в този момент ги разпознаваш. Те не са отделни от мен. Те съм аз. Две половини на едно цяло. Разумът и сърцето, даващият и получаващият, морето и вълната, светлината и сянката, божественият съюз вътре в мен, алхимичната сватба. Фигурите пристъпват към теб, заставяйки от двете ти страни. Божественото мъжко начало поставя ръка върху рамото ти. Докосването му е стабилно, заземяващо, успокояващо. Божественото женско начало поставя ръка върху сърцето ти. Докосването й е топло, нежно, изпълнено с безусловна любов. Заедно те прошепват: ти си цялостна, никога не си била разбита. Любовта не е нещо, което трябва да заслужиш. Любовта е това, което си. Това е естеството на тъканта, от която си сътворена.
Вълна от топлина се разлива в гърдите ти, разпростирайки се навън, лекувайки всяка рана, разтваряйки всеки белег, всяко лъжливо убеждение, свободно от ограничаващото вярване, че някога си била недостойна за любов. Влюбените нежно те насочват към езерото и когато пристъпваш напред, виждаш собственото си отражение, трептящо върху водната повърхност. И този път се виждаш цялостна, изцяло. Виждаш се като едно, завършена и съвършена. Коленичиш, потапяйки ръцете си във водата. И в този момент златната светлина от сърцето ти започва да се излива през ръцете ти в нея, разпространявайки се във вълни, разширявайки се отвъд теб, отвъд времето, отвъд пространството, в безкрая, във вечността. Твоето сърце от светлина и твоите ръце от светлина се движат заедно, изпращайки вълни от любов във Вселената. Любовта лекува и чрез любовта ние се лекуваме и Вселената лекува себе си. И в този момент усещаш гласа на влюбените, който е нежен шепот и въпреки това отеква във всички пространства, във вътрешните светове и космоса. Ти не търсиш любов, ти я помниш. Ти не преследваш съюз и единение, ти го въплъщаваш. Ти си влюбеният и любимият, светлината и отражението, източникът и търсещият, морето и вълната. Докато се изправяш, те изпълва ново осъзнаване. Свещеният съюз вътре в теб е това, което позволява любовта да се разлива навън, към света, към другите, към онези, които вървят по този път редом с теб. И сега си представи, просто си представи, че поглеждаш настрани от езерото и виждаш друга фигура, стояща под арката. Това е някой, чиято душа резонира с твоята. Отражение, партньор, огледало на божествената любов, която вече си пробудил в себе си. Това може да бъде някой, когото вече познаваш, или някой, който предстои да се появи в живота ти. Това може да бъде спътник на душата ти, приятел, водач, учител, вдъхновение. Едно е сигурно, любовта между вас е чиста, естествена и вечна. Пристъпваш към тази фигура и в момента, в който ръцете ви се докоснат, ти го усещаш, свещения поток на любовта, който движи всичко. Любовта, която нито се дава, нито се взема, а просто е. Твоите ръце от светлина докосват други ръце от светлина и изцелението започва. Любовта не е притежание. Любовта е свобода. Любовта не е ограничена. Любовта е безкрайна. И в този момент утвърждаваш за себе си: аз съм любов. Аз съм цялостна. Споделям тази любов с лекота, свобода и радост. И докато се отдалечаваш от арката, вече знаеш тази истина. Любовта не се намира в другия. Любовта се намира вътре в мен. И от тази цялостност любовта се разпростира навън, привличайки към теб онези, които вибрират на същата свещена чистота.
Пътуването не завършва тук. То едва сега започва. Ти носиш това усещане със себе си, дълбокото знание, доверието, любовта, която винаги е била твоя. И можеш да кажеш с цялото си същество или просто да оставиш да отекне и се интегрира в теб тази истина. Аз съм цялостна. Аз съм любов. Аз съм светлина. Любовта тече през мен с лекота, изцелявайки всичкото, което се докосне. Моето сърце от светлина и моите ръце от светлина са едно сега във вечността. Любовта лекува и чрез любовта аз се лекувам и лекувам. И когато си готова, нежно върни осъзнатостта си към дъха си, към цялото си тук и сега, към пространството около теб. Раздвижи пръстите си на краката, на ръцете, усещайки топлината на любовта, която тече през теб. Стабилна, безкрайна, вечна. И когато отвориш очи, знай или просто си позволи да усетиш, че нещо вътре в теб се е променило. Ти вече не си същата. Ти направи осъзнаване